Да ви предоставим две писма с приложение към тях, малко асфалт. Добре. Не е ли така по-добре? Ще трябва още едно. Да, разбира се. Чакайте, че много се разпада той. Чудесно. Да. Много ви благодаря. Вече се намираме пред Агенция Пътна инфраструктура и както обещахме, ще подарим по едно парче асфалт от републикански път 3306 между Оряхово и Селановци на новия председател на управителния съвет Александър Тодоров и на новия член на управителния съвет инженер Венцислав Ангелов. Искахме по-големи парчета да им предоставим, но за съжаление този асфалт просто се разпадна и това остана, нали, като количество така в цял вид. Така че сега отиваме в деловодството да предоставим на хората да се радват на това творение на изкуството. Да ви предоставим две писма с приложение към тях, малко асфалт. Добре. Не е ли така по-добре? Ще трябва още едно. Да, разбира се. Чакайте, че много се разпада той. Чудесно. Да. Много ви благодаря. Така. Ето ви писмата. Ето ви приложението. Така, подаръците са предадени. Сега очакваме адресатите да си ги получат. Господин Тодоров и господин Ангелов. Надяваме се да им хареса нашия скромен подарък от Северозапада. Вече се намираме пред Министерството на регионалното развитие и благоустройството или по-точно пред Центъра им за административно обслужване. Както обещахме, това парче от прекрасния път 3306 между град Оряхово и село Селановци ще го предадем на министър Шишков, за да види качеството на българските пътища. И да, някои хора ни критикуваха, че това било държавна собственост. Ето ние си я връщаме държавната собственост на държавата с един прост въпрос. Редно ли е да се правят пътища с такова качество в България? И на второ място, кога най-после ще бъде поискана оставката на директора на областно пътно управление Враца, защото за мен това е абсолютно недопустимо, да не говорим, че застрашава безопасността на всички граждани. Много ви благодаря! Лека работа ви желая, довиждане! И така, излизаме от Министерството на регионалното развитие. Ето вече си имаме входящ номер. Надяваме се нашето парче асфалт да бъде, тъй като е подарък за министъра, да бъде предадено на архитект Иван Шишков и аз разчитам той да вземе мерки в най-скоро време.